Добър вечер. Вие гледате Референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. И предаването, което държи политиците във форма с горещи дискусии всеки вторник. В този смисъл състезанието между тях в нашето предаване никога не е спирало, само се променят актуалните теми. Сега сме в началото на кампанията за местния вот и провеждането на референдум. И двете теми на този месец ще присъстват в предаването ни. Тази вечер ще говорим за местните избори и амбициите на политическите сили в парламента. Основният въпрос, който Alpha Research тества обществените нагласи, е: очаквате ли предизборната кампания да помогне на избирателите да изберат за кого да гласуват? След минути ще видите и още данни на въпроси, свързани с темата за местния вот. Както винаги, очакваме вашите въпроси и мнения на страниците ни във Facebook и Twitter. Ето кои са участниците. Ще ви ги представя. По жребия, изтеглен в ЦИК за участие в клипове и други форми в обществената телевизия. Тук е мястото да уточним, че за това участие не се заплаща. Участниците имат равно време, за да присъстват в дискусията. Трябва да спазва добрия тон в спора и толерантно, за да има време всеки да сподели гледната си точка. Нека сега ви ги представя. Добър вечер на доцент Христо Михайлов, член на предизборния щаб на АБВ. Здравейте, добре дошли и заповядайте. Найден Зеленогорски, председател на предизборния щаб на коалиция от партии Реформаторски блок. Добър вечер, заповядайте. Десислав Чуколов, партия Атака. Здравейте, добре дошли и заповядайте. Румен Йончев, съпредседател на коалиция от партии Народен съюз. Добър вечер, заповядайте. Станислав Владимиров, член на предизборния щаб и организационен секретар на БСП. Добър вечер. Цветомир Паунов, заместник-председател на националния предизборен щаб на ГЕРБ. Здравейте. Юлиан Ангелов, организационен секретар на ВМРО. Добър вечер и на вас. Станислав Анастасов, ДПС. Добър вечер, заповядайте. Гостите са вече тук, да не губим от ценното време и да започваме разговора. Започваме го с обществените нагласи и на въпроса за какво бихте гласували на предстоящите избори. Участвалите в това допитване са давали само един отговор. Виждаме резултатите. Набързо 39,9% искат да гласуват за силна икономика. Следва 21% за връщане на младите хора в общината, вероятно хора от по-малки общини. Сигурност и спазване на законите 19,8%. По-добро образование, развита инфраструктура, чиста околна среда. Господин Михайлов, да започна от вас. Имате ли конкретна цел, конкретен регион, където искате да видите победата на АБВ? Добър вечер първо на вас и на нашите зрители. Да, ние имаме за цел България. Като цяло влизаме в кампанията за местни избори със самочувствието на динамична, млада, просперираща, силно развиваща се българска политическа партия, отлично структурираща се в последната година от учредяването на политическа партия АБВ. Не делим България на региони, на населени места, на кметства, на малки или на големи общини. Нашия фокус са хората. И нашата основна цел е развити, проспериращи общини, силна държава и по-добър живот на всички български граждани. Господин Зеленогорски, по-трудни ли са местните избори от парламентарните? И имате ли вие като коалиция конкретна цел? Градове, които, примерно, десните партии искат да си върнат или да заздравят позиции някъде? Несъмнено, местните избори са доста по-сложни, а в коалиция като Реформаторския блок от 5 партии, очевидно това създава понякога известно напрежение, но аз се радвам, че ние минахме през тези изпитания и сега се явяваме единни на местните избори. На някои места сме като Реформаторски блок, на други сме в местни коалиции. Ние бихме искали да оползотворим потенциала си. Според нас в 30-40 общини можем да се представим доста силно. Някъде това означава кмет от Реформаторския блок, на други места мнозинства в Общинския съвет или стабилно представяне. Имаме сила и в големи градове, и в средни, и в малки общини, и в селата, благодарение на БЗНС, разбира се. Господин Чуколов, кои са темите, които партия Атака иска да постави на тези избори?
Видях и вашето проучване. Естествено, хората, когато ги питате, те казват, искаме работни места, искаме да работим. Разбира се. Да печелим. Но замислете се за следното. Няма ли ред и законност, спазване на законите в една община? Тогава и местата, които осигурява общината, ще се раздават по един непрозрачен начин. Тогава и средствата, които постъпват като цяло в общинските бюджети, ще бъдат изразходвани неправилно. Трябва да се спазват законите. И точно това държим на атака. Независимо дали е голяма община, малка община, законите трябва да се спазват. Ако изходим от това, и това ако се случи, ще видите как ще се променят тези общини. Спазването на законите означава борба с битовата, така наречена битова всъщност циганска престъпност. Това означава никаква корупция. Това означава разобличение на всички, които са работили в общината през всички тези години и се е докарали от това диредже. На това държиме ние. Всичко да бъде ясно и прозрачно. По този начин хората, които гласуват, ще знаят за какво гласуват в крайна сметка. А именно някой наистина да ги представлява в общината. Приоритета, който казвате вие само да вметна, все пак е на трето място, така че очевидно има значение и за хората. Искам да кажа, че е в по-предните позиции. Но всъщност, ако се замислите, той би трябвало да бъде първи, защото когато се спазва реда и законността, пак казвам, тогава всички други приоритети просто ще се изпълнят. Господин Йончев, трудно ли е с коалициите по избори? Как мислите вие? С коалициите очевидно е трудно. С едни коалиции се влиза в парламента, после се променят нещата, после сега на местните избори партиите по друг начин се конфигурират. Очевидно е трудно, защото сме само една от двете коалиции, които имаха куража да се регистрират централно на тези избори. Останалите се довериха на политически егоизъм и се явяват навсякъде различно в различни комбинации. Иначе е много трудно, защото, нека не забравяме, ние се състезаваме с някои партии, които имат повече министри, отколкото кметове в страната. Така че трудно е. Трудно е, но правим всичко възможно. Основната цел на Народен съюз са малките и средни общини на България, където живеят средните българи, хората, които имат най-големи проблеми. И именно там сме се насочили ние. Имаме своите решения за тези проблеми. Господин Владимиров, на какво залага БСП в тези избори? Какво ще бъде победа за вас? Да си запазите това, което имате или? Гледайки анкетата, ще се върна малко назад във времето. Последните години в България се оформи една тенденция. Кметовете се превърнаха в оператори на обществени поръчки и в едни маратонци за усвояване на финансови средства, независимо дали идвах от Европейския съюз или от националния бюджет. Приоритизирайки инфраструктурата, оставихме на заден план действително директната помощ, която може едно кметство и една държава да оказва на хората. Последните години България бедността става ужасяваща. Хората са все по-отчаяни и демографията в България е много голям индикатор за това, което се случва. Бедността трябва да е основният приоритет на всички политически сили, които са в тази зала. Не случайно и БСП прие документ, една рамка, едни леви стандарти много преди началото на предизборната кампания, с което ние ангажираме и задължаваме нашите кметове да, когато бъдат избрани, когато получат доверието от хората, голяма част от бюджетите се насочва директно към хората. Много сме дебатирали с колеги. В България няма приют, почти няма приюти за бездомни хора. Ние винаги се сещаме за бедните, за отчаяните, за тези, които действително няма кой да им помогне или след някой много тежък репортаж или когато дойдат студените зимни месеци. Затова приоритет на БСП ще бъдат бедните хора, ще бъдат хората, които имат най-много нужда. И ние разчитаме, нашата кампания, нямаме ресурс да направим пишна кампания, ще разчитаме с директния контакт с избирателите. Пишна кампания ли господин Паунов прави ГЕРБ? Смятам, че ГЕРБ влиза в тази кампания с самочувствието за постигнати видими резултати за България, видими резултати за българските общини, за населените места, без деление на населените места на малки и на големи. Статистиката за това е ясна и категорична. Благодарение на правителството на Бойко Борисов, благодарение на успешното управление на българските общини от кметовете на ГЕРБ, вече над 3 милиона и 200 хиляди души могат да се радват и живеят в една обновена градска среда. Над 3190 километра имаме изградени нови пътища, от които 170 километра магистрали. Над 2 милиона от българските граждани, независимо в кое населено место живеят, могат да ползват услугите за управление на отпадъците. И резултатите за това са ясни и видими във всяко едно населено место. Господин Ангелов, каква България виждате вие
и вашите колеги от ВМРО сега като пътувате по време на кампанията и какво искате да промените, но да е нещо конкретно в 2-3 изречения? Това, което искаме да променим е хората да живеят по-сигурно в собствената си държава, в собственото си населено място, защото виждаме последните 25 години, че българите по населените места биват ограбвани, не биват пазени и не биват защитавани от собствената си държава. И това е един от най-големите, може би, проблеми в България. И затова за нас е важно, именно чрез местната власт, да се предприемат мерки, които защитат хората по населените места. Защото стотиците разграбени села, хилядите разграбени домове, реколтата, която бива обирана непрекъснато на хората, които се занимават с земеделие, вече 25 години това трябва да спре. И затова за нас е важно наистина да има сигурност в българската държава. Там насетне всичко, смятаме, че ще се получим. Другото, което е важно, е да не допуснем по никакъв начин, както беше отстранена ДПС от властта национално, така и ДПС да бъде отстранено от местните власти, техните феодали, които са управляват или участват в управлението една трета в общините в България. И третото важно за нас е да не допуснем заселването на нелегалните емигранти в българските градове и села. Господин Анастасов, въпросът си идва направо към вас. Моля ви да вземете отношение, ако искате, като реплика по това, което каза господин. Добър вечер на зрителите на БНТ. Ангелов. Благодаря ви, госпожо Чешмеджиева. Аз все пак предпочитам да отговоря на българските избиратели. Нашия слоган «Либерални общини, демократична България», както и ключовата фраза, че общините са белите дробове на демокрацията, не са фраза, която е празна и куха. Напротив, основната цел в кампанията на Движението за права и свободи и най-големия успех за нас би бил, ако ние имаме една толерантна, достойна и спокойна кампания, в която българските граждани да могат на базата на ясни програми да направят своя свободен избор в рамките на кампанията. Това ще бъде най-големия успех за ДПС. Естествено, след това ние сме си поставили много ясно цели, колко общини искаме да управляваме, а там, където ще стане дума и за коалиции, предполагам, някои от колегите споменаха, по-нататък коалициите за нас могат да бъдат само и единствено на принципна основа и за да могат общините наистина да бъдат белите дробове на демокрацията, общините ще бъдат насочени към такива формати, които да сведат ксенофобията, омразата, дискриминацията в българските общини до минимум, а защо не и до нула. Въпрос към всички вас. За какво ще бъдат мерило резултатите на тези местни избори? Всяка политическа сила си е поставила цел, има слоган, има плакати и се среща с избиратели. Обаче, защо този тест е важен за вас? Какво ще покаже той? Можем да направим разговора по-свободен. Господин Зеленогорски. Аз първо искам да кажа, че би било добре всяка от политическите сили внимателно да разчете това, което казват хората. Искаме силна икономика, искаме работни места, искаме сигурност, искаме младите хора да останат в България. Очевидно е, че десният и левият път и центристското справяне с тази проблематика е въпрос на идеология. Но в края на краищата по-важното е наистина да дадем по-добър път за развитие на българските общини. Местните власти са най-близо до хората и в този смисъл те очакват от хората в местните власти, щях да кажа от нас, все пак аз бях 12 години и кмет, бързи и ефективни решения. В този смисъл ние залагаме на слогана истинските решения. Ние се нуждаем от истинските решения. Оттам насетне дали това ще промени политическата карта на България или не. Бих казал, че не, защото убеден съм, че политическите сили от управляващото мнозинство ще покажат доста сериозни резултати на тези избори. Не само като брой общини, но и като хора, които живеят в тези общини, защото община София и община Трекляно, при цялото ми уважение към община Трекляно, са несъизмерими като брой на живущи хора в тях. Господин Зеленогорски, нали не мислите, че проблемите на една община са десни, леви или центристки? Решенията са само едни, нали така? Идеологиите са нещо прекрасно и партиите доста често злоупотребяват с това, но решението е само едно и затова тези избори са толкова важни, защото на място в общините тези решения много лесно излизат наяве. Хората ще изберат верните решения и ще стане ясно коя политическа сила има право да продължи да присъства в политическия живот на страната. Да, но в същото време трябва да се дадем сметка за следното. На тези избори
първо се гласува и за референдум. След това по места има по 10, 12, 15 кмета на някои общини. Стотици... Над 20 има даже. Да, и над 20. Стотици общински съветници. И тук резонният въпрос е, може би зрителите, които в момента гледат, нали, да се ориентират в тази среда. Как да се ориентират? Ами естествено, че те ще заложат на партии, които познават, на партии, които са виждали по телевизията, на хора, които знаят поне за какви са и за какво се борят. По този начин малко ще се изясни картината. Защото наистина на местно ниво излизат всякакви партийки и партии, които от ден до пладне, както се казва. Затова трябва и да се погледне идеологията на една партия, защото тези хора, които са предложени в съответната община, ги одобрила партията, централното ръководство. Ти залагаш на тия хора да бъдат твоето лице там и да представляват партията на места. Така че това е много, много важно. Там също трябва да се тръгне, защото някой гледа, да, местни избори по места, но всъщност трябва да се замислим това не са ли един тип национални избори. Естествено, те като минат, всяка партия ще отчете, че тя е повишила резултата си. Но в крайна сметка на тези избори трябва да се гласува и за идеологии, и за това кой какво е вършил през годините. Заповядайте, господин Михайлов. Несъмнено, резултат от тези избори ще покаже отговорното отношение както на партиите, така и на техните кандидати по места. Ще покаже популизма, доколкото той съществува в една или в друга степен, но най-последно място ще покаже и отношението на всеки български гражданин към държавата България. Заедно с партиите, заедно с кандидатите. Защото, както в началото казах, развитите общини са основата и гръбнака на държавността във всяка една развита и просперираща държава. Така че, действително, гледна точка на сложността на проблема, кандидат, опетнен, чист, местен, можеш, знаеш, професионалист, натоварен със съответните политики от своята партия, ще даде резултат от тези избори. Искам обаче аз тук да задам въпроса така, защото има доста такива примери. Не ги познавам в детайли, не съдя, само казвам фактите. Има кметове, които 4 години са кметове, дошли на власт като кандидати на една политическа сила, сега искат да продължат кариерата си в местната власт и са кандидати на друга политическа сила, да не говори много често опонент на първата. Има много често случаи, в които кандидати за кметове са подкрепени от местни коалиции и някъде на трето-четвърто място популярната партия, която господин Чуколов каза, да кажем, тук са популярни партии, но популярната партия не казва, ето това е моя кандидат, а тя се нарежда някъде там след местната коалиция. Защо се получава така? Защото се опитваме да прикрием зад идеологията, интегритета и морала на кандидатите. Разбирате ли се? Не, идеологията не е маска. Партиите се крият от хората или? Партиите използват определени кандидати, за да прикрият собствения си интегритет и морал. Разбирате ли? Когато има проблем партията с своите качества като партия, тя избира някой местен лидер, местен кандидат, зад който застава и се крие зад него. Това се случва. В същото време идеологията служи за извинение на всичко. Вижте, тези избори, да, действително са национални, особено за партията в управляващо мнозинство. Там се усеща, че в това управляващо мнозинство има редица проблеми. И те ще ги решат през представителството си в местната власт. И затова мисля, че... Ма то се отнася за всякакви партии, това, което казвам. Вижте, аз ви казах, БСП не си поставя за самоцел властта. Ние сме поставили конкретни цели и ангажименти пред нашите кандидат кмето. Спомена ги преди малко. Колегата от ГЕРБ спомена, че те ще продължат тази тенденция. Основният приоритет на ГЕРБ и управляващите бъде инфраструктурата. Аз мисля, че основният приоритет трябва да бъдат хората. Кмета има най-малък ресурс, с който може да помогне битието, както на младите, така на активните хора, така и на възрастните хора. Местните, извинявайте, завършете мисълта си. Затова и аз, виждате ли, има редица случаи в страната, в които действително има едно нервно поведение от страна на управляващите. Аз ще ви дам един пример с Долна Баня. Там кандидата на ГЕРБ, основният му опонент беше кандидат от БСП. Кандидата излиза отпуска сега за кампанията, неговият заместник заличава нашия адресна регистрация на нашия кандидат за кмет. В Стара Загора имаме случай с председателя ни на групата съветници, след като направи коментар за огромна санкция от ОЛФ в размер на 1 милион лева, на следващия ден срязани гуми. В Кресна кандидата ни за кмет, който има всички шансове на първи тур да победи. Да не изчерпате цялото време. Само това като коментар, че не е само цел. Ние имаме цели, които сме си поставили и мисля, че хората ще ги разберат. Само една кратка реплика на господин Владимиров. Господин Владимиров, нека да не смесваме и да разграничиме предизборната кампания като такава, качествата на един или друг кандидат и изборния кодекс, в който са регламентирани абсолютно всички правила, по които всеки един кандидат за кмет трябва да бъде регистриран. В конкретния случай за Долна Баня мога само да спомена, че
Кандидата ни за кмет Владимир Джамбазов печели там безапелационно на първи тур два пъти, така че нека да не приписваме проблема, който е създаден по отношение на регистрацията на кандидата за кмет с кандидата ни за кмет, който е от ГЕРБ. Но аз искам нещо друго да спомена, понеже тук се спомена за това, че ние акцентираме върху инфраструктурата. Нека да не забравяме изходната точка, от която тръгнахме. 25 години българските общини, българските населени места не се развиваха. Те бяха доведени до един опадък. А как си представяте, че ще дойдат инвестиции, ще може да продължи развитието на тези региони, без да имаме пречиствателни станции, без да имаме развита инфраструктура, пътища, градска среда и всичко останало. Смятам, че моделите за подобно успешно управление на общините могат да се дадат не само в големите областни градове. Една реплика да видите, можете да видите какво се случва в Златоград, в Поморие, в Приморско и много други български общини, в които управляват кметове на ГЕРБ. Смятам, що че това е следствие сигурен и на стабилността, която има в държавата, на стабилното управление на правителството на Бойко Борисов, защото вие се спомняте, че по времето на правителството на Пламен Орешарски... Бъдете по-кратки, защото времето ограничено. От европейските фондове, което доведе до година и половина безвремие и включително тези пари с едно успешно управление стигаха до абсолютно всички български общини, без те да се делят на общини на ГЕРБ, общини на БСП или общини, които кметът... Прекъсвам ви тук, чакам времето, моля ви, когато ГЕРБ няма да се оправдава с някой предшественик. Щом толкова е сигурен кандидат от Долна Баня, защо са заличили единствения опонент, който им или те искат служебно като кмета на Симитли, който вече е избран. Еми, вие това не е проблем. Взехте ми примера. Ние правим обща листа, два поредни избора. ГЕРБ нямат адекватен кандидат и те се пришиха да го подкрепят. Ама вижте сега какво стана в Симитли. Господин Анастасов, господин Ангелов, за да включи и вас в тази част от разговора. Ама много ви е малко време. Само секунда. Пак показвам, това е нервност в управляващ, което не е добре за България. Те искат сеячески да запишат някакъв спортен резултат. Може би, защото миналото име... Господин Владимиров, господин Джамбазов печели безапелационно на два поредни избора за кмет на община. Защо не отидоха на избор? Защо, смесвате, да защо смесвате политически елемент от законовия, където правилата са ясно разписани в изборния кодекс? Не, аз мога да ви дам редица кодекс примери в страната. И аз не съм сигурен, че вие сте български граждани готови да проведете кандидати честни избори в България. Аз мога да ви дам една поредица, те всички ще отидат всички в прокуратурата. За редица репресия от страна на държавната администрация. Господин Владимиров, защото искам да ви чуем по всички въпроси, които обсъждаме, ще ви моля репликите да бъдат по-кратки, защото имате по-равно време всички. Говорим си тук за малки общини, давате конкретни примери. Въпросът обаче е следния. В София над 20 кандидата за кмет, големите градове по много, в Симитли, вие го казахте, няма битка в Симитли. Един единствен човек иска да се кандидатира за кмет, досегашния кмет, досега е бил кандидат на БСП, а сега ще бъде подкрепен реформаторски блок, доколкото си спомням и ГЕРБ. Защо и всички казвате мислим за България, а има населени места, в които двама души не могат да се съберат да стане състезание? Господин Ангелов, как става така? Има, може би, две причини. Едната причина, ако човека наистина е успешен и хората го харесват, а другата причина е да се превърна в местен феодал. Но това могат да го кажат хората, които живеят в съответната община, дали е първото или второто. Предполагам, че има и едното и другото. Аз нямам нищо напротив там, наистина, където има доказан кмет, градоначалник на дадена община, който наистина си върши работа, всички политически партии да го подкрепят, защото той явно си върши работа. Но е притеснително друго, когато така достига информация, че може би по места има такива кметове, които натискат и мачкат всички останали, за да не излизат на избори. С заплахи, с уволнение от работа на тяхни роднини и така нататък. Така че там, на тези места, където наистина има натиск, където има репресии, българската държава и българските институции трябва да реагират и да вземат адекватни мерки. Защото има и със сигурност такива случаи. Господин Анастасов, извинявайте. Където има състезание на хора, просто хора за кмет, сигурно ще има такива ситуации. Те, разбира се, невъзможни там, където има състезание на идеи, където има състезание на ясни програми, където по-големите общини, по-големите центрове областни имат кандидати, които имат сложни програми за хилядите проблеми в големите градове. А в малките населени места кметовете, които имат много ясна идея как да синхронизират своя план с плана на общината. Ако може да говорим за някакъв национален мащаб на оценка на тази предизборна кампания,
ДПС като национална либерална партия смята, че безспорно това ще бъде една оценка за състоянието на децентрализацията в България. За какво говоря? Безспорно през последните 4 години има растеж на национално ниво. Няма да коментирам кога е бил по-голям, кога е по-малък, няма значение. Та въпросът е как този национален растеж е пренесен на местно ниво и дали навсякъде се усеща. Има много добри примери, като в София, например. Много чувствително се усеща този растеж. Метро, спортни зали, завод за преработка на отпадъци, градинки, паркове, булеварди, пътна инфраструктура, подобрена градска среда. Дали обаче това важи със същата сила и за общини, като Ардино, Борино, Дулово, Ружинци, Димово, Белица? Аз не съм много убеден. Ма във всичките тия, които изброихте, имате кандидати има и в София. Други, има и много други български граждани, които също не са убедени. Това не важи само за общините, където ДПС има кандидати. Говоря и за малцинствените квартали в големи областни центрове, като София, Варна, Видин. И този дисбаланс ще бъде ключов за развитието на малките общини и малките населени места. Защото чувството за несправедливо третиране на родното място не води към миграция към големите областни градове и към центровете. Това, което ние си мислим, напротив, води към емиграция. И въобще тезата, че не е нужно да се инвестира в малките градчета и малките населени места, защото там не живеят много хора, е изначално сгрешена теза. Тя само отчита в последствието. Истинската причина е, че именно липсата на инвестиции, липсата на развитие в малките населени места кара още, и младите хора от там. Още едно допитване и продължаваме с коментарите. Този път хората, участвали в това изследване, дават отговор на въпроса как се променя състоянието на тяхната община през последните 4 години. 44,9% от участвалите в това допитване смятат, че състоянието на общината се подобрява, 39,9% че няма съществени промени, 12,3% че се влошава и без мнение малко под 3%. Доцент Михайлов, странно изглежда този отговор. Хората обикновено са по-критично настроени, особено когато политиците обещават всичко и обещават да действат. Дали причината не е в усвояването на еврофондове, в подобряването на облика на общините, как мислите? Няма съмнение. И за мен включително това не е изненада, което виждаме на екрана като цифри. Очакванията, разбира се, са за по-чувствителна промяна в положителна посока на състоянието на общините. Но бих искал да споделя нещо изключително важно на фона и на вашия въпрос. Без съмнение България усвоява, и то добре усвоява, европейски фондови средства. В рамките на местното самоуправление и на местните общности стои изключително важно въпроса за прозрачността и ефективността за усвояването на тези средства. И тук ще си позволя да кажа нещо не точно в духа на това, което господин Пълнов сподели за София. Никой не може да отрече и не бива да отрича резултатите в София. Но друг е въпросът за ефективното управление на тези средства. Защото ние за 5 години булевард Симеоновско шосе от едно бляскаво съоръжение в рамките на София го превърнахме. Не ние, а той се превърна в едно швейцарско сирене и се налага отново да мислим за ремонти. Не ли същата картината и с Цариградско шосе? А този проблем поражда и въпроса с прозрачността за усвояването на средствата. Аз съм убеден, че българските общини биха усетили в значителна степен подобряване на инфраструктурата, на околната среда, на средата за живот, ако има по-чувствително участие, пряко участие на гражданите в решаването на жизнено важните въпроси, било то под формата на допитване, било то чрез развитие на системата на местните референдуми, на местните активности. Абсолютно в синхрон с това, което казвате, въпрос, който от вас иска да го коментира на наш зрител. В село с кметски наместник съм. Той се назначава от избрания кмет на общината. Настоящия не го харесваме, защото е пасивен. Не ме интересува от кое назначение, искам да прави неща. Защо никой не пита нас, кой да бъде назначение? Кога някой е питал обикновения избирател? Кога? Аз такъв пример не мога да сетя. Сега ще ги питаме. Имам на 25. Референдум. Да, точно това аз се обръщам към хората, които гледат в момента. Когато дойде кандидат за кмет и застане пред вас, питайте го, наистина питайте, обаче той трябва да обещава. Защото, да, когато дойде общинския кмет, ще назначиш ли този кметски наместник, да или не? Да или не? Конкретен отговор. Ако от правителството ти кажат след това в нашата община пращаме беженци, хотспот, център, не знам с какво да правят, но беженци, ще ги приемеш или няма да ги приемеш? Да обещай този кмет и да е ясно. Защото ето така, предизборна кампания, наредили сме се тук политиците, хората по места ходят, агитират, мине кампанията, всичко забравено и никой не търси никакви отговори. И на следващите избори за кой? За кой? Пак за ГЕРБ ще гласувам, защото то няма за кой.
такова мислене не помага нито на политиците, нито на хората, които ги избират тях. Господин Йончев, той да бъде избран въпросния кмет на населеното място, пак нищо няма да прави, защото няма бюджет. Но няма да никаква самостоятелност, никаква самостоятелност на решенията и на управление на средствата в рамките на общината. Така че, независимо дали е избран или назначен, той е с вързани ръце и хората няма как да очакват от него да свърши работа, а това изисква дълбока промяна. Изобщо в законодателството в България децентрализация. Помислете за това в другото си ампула. Господин Зеленогорски, законите ги правите в парламента. Аз бих искал да продължа мисълта, а именно тя е, че се нуждаем от радикална промяна по отношение на регионалната политика на България. За съжаление, през последните 10 години 66% от всички инвестиции и европейски пари са инвестирани в югозападен район с център София. В любимия ми северозападен район Видин, Враца, Монтана са инвестирали 2,31%. 66 срещу 2%. Нима очаквате тогава, че ще се появи кмет, който ще може да се справи сам с тези сериозни проблеми. Истината е, че трябва да се промени коренно фокуса. Европейските пари и парите от държавния бюджет да отиват основно в тези райони, които са слабо развити. Това е и смисъла на европейската политика. За съжаление, няколко правителства правеха точно обратното. Инвестира се в София, в Пловдив, Варна, Бургас. Какво да правят останалите? И защо после всички идват в София или отиват в чужбина? Точно поради причината, че те на сила са отблъснати от родните си места. Ние създаваме обезлюдяване на територии без война. Територии, за които нашите прадеди са давали кръвта си и живота си. Вие сте управляващи в момента, обаче. Нека не го забравяме. Не, казвате, вижте, кой създава... Ами, аз ви говоря за неща, които се развиват през последните, през от вас последните 15 години. Еми, разбира се, последните 15 години. Затъваме... Кой управлява последните 15 години? Ами, вие управлявахте, моля. Така ли, кога сме управлявали? Управлявахте с златния пръст, няма да говоря за това. Ето, виждате как човек се метат. Имаше моменти... Но цялата им партия и коалиция има етап. Но след това ще ми дадете думата отговоря на това. Не. Защото такива лъжи, ако обичате, си ги спестете за вашата парламентарна група, когато се съберете и си говорите. Няма да спорим. Аз ви говоря, че става въпрос за концепция, става въпрос за стратегически решения. Ние пак затъваме в дребнотемие. Ако идните 15 години всички правителства не направят усилия да инвестират в обезлюдяващите се територии в България, една трета от България ще живее в София, една трета между Бургас и Варна и една трета в цялата останала територия. То почти, май това вече не е проблем Атака реформаторски блок. Всички искат думата, е проблем, само да ви успокоя, че всички ще имате възможност да говорите, няма кой да вземе вашето време. Господин Пълнов, после господин Йончев, пак ще се върнем към вас. Заповядайте реплика, господин Ангелов, Владимиров, Анастасов, заповядайте господин Пълнов. Понеже станаха много въпросите, на които искам да направя реплика. Първо към господин Зеленогорски, понеже фокуса като че ли малко се опитваме да го изместиме към София. Аз ще кажа и за София, но нека да направим съпоставка с развитието на българските общини и региони преди 15-20 години. Какво беше? Включително и с градове, за които вие давате пример. Стара Загора, Бургас, Пловдив. Те бяха докарани до едно ужасяващо състояние и не приличаше на тези градове да изглеждат по този начин, както изглеждаха преди 15 години. Включително в момента има български общини, те са много, няма да ни стигна времето, за да мога да ги изброя, в които не само условията на живот са подобрени, но е подобрена и цялостната инфраструктура, която е предпоставка за развитието на тези общини. Добре. И само да добавя по отношение... В изречение, моля. Понеже стана въпрос за Симеонско шосе. Нека да не забравяме откъде тръгна развитието на София и в какво състояние беше оставен града, столицата на България, при управлението на Стефан Софиянски. Тогава Цар и Градско шосе, основните пътни артерии, бяха в ужасяващо състояние. Така че, нека да си припомняме и да не забравяме тези неща. Прекъсвам ви тук, господин Владимиров. Слушайки колегата от ГЕРБ, аз няма как да не се впечатля от умението ГЕРБ да правят една невероятна опаковка на всичко, което правят или което не правят. Ако ги слушам, за момент мога да си стопля душата и действително се пренеса, все едно съм в Швейцария, с едни усмихнати, щастливи и богати хора в България. Действително, ситуацията е ужасяваща. Аз тук ще подкрепя
колегата Зеленогорски, че действително трябва една дългосрочна визия за това как да изглежда България. И в регионалната политика, но не да я разбираме само като прокарването на един път от точка А до точка Б, а за цялостно развитие, за цялостно регионално планиране. Ние тази думичка планиране някак си се притеснявам от нея, че едва ли не е ретро и комунистическа. Това е една прекрасна дума планиране. За съжаление, в коя общината, която вие бихте дали за пример като успешно управление с кмет от Българската социалистическа партия? Аз не виждам планиране в управляващото мнозинство, в нито един сектор. Нито в регионалното развитие, нито в образованието. Даже сега този закон, който тихомълком се вкарва за финансиране на част училища. Не, давайте сега за местните избори. До безобразието, което е в здравеопазване. Не, то това има общо. Нали, да, съгласна съм, но просто... Една карта. Частните училища в България са съсредоточени в 4 града. Вие представите ли какво ще се случи в другите градове? Това е допълнително обезлюдяване. Това е всичко. Националната политика е вързана с местната власт. Няма как да е. Господин Ангелов, кратка реплика, моля ви. Това, което мога да кажа, че всички говорят за европроекти, усвояване и така нататък, но много е важно да се видят тези европроекти и тези подобрени инфраструктура, която се прави в различните общини, как се прави и дали е качествена. Защото и в Русе, и в София, като погледнем така доста от подобренията, дълбоко се съмнявам, че след 3 години ще изглеждат по същия начин. Тоест, правим нещо за пред хората сега на парче да покажем колко сме добри, или правим нещо, което ще бъде за след 20-30 години, както са го правили предците българи преди това. Така че това е един от основните проблеми. И когато от различните партии, които вече 25 години управляват държавата, така чувам как са, едните са добри, другите са добри, едните правят, другите правят. Ами то тогава, ако всички работеха така и толкова успешни бяха и кметовете, и политиците, ами то България трябваше да бъде Швейцария на Балканите. Вземам реплика само от тази обновена градска среда, за която се казва. Това е в един общински център, в областен град, да се асфалтират няколко улици, да се направи центъра хубав, а да оставиш крайните квартали порутени, тревясали, с някакви такива бездомни кучета, това, извинете, това не е подобряване на живота. Дават за пример София. София няма бездомни кучета ли? Моля, я идете на площад Славейков да ги преброите, поне 5 са. Пред НДК преди години, когато отвориш Google Streets и видиш снимката, която е пред НДК, Националния дворец на културата, беше легнало едно куче бездомно. Това, ако го наричаме подобрена градска среда, извинете. Не трябва да правим тази грешка, Анастасов. Да се казва, понеже няколко центъра, централни улици са направени, колко е хубаво. Не е хубаво. Михайлов, питайте хората, Йончев, които живеят в крайните квартали. Госпожо Чешмеджиева, ако върнете отговора на представителната извадка, дали нещо се е променило за последните 4 години, тя е национална представителна извадка, предполагам. Опитване за предаването ни, но по всички правила на социологията, да, когато от се прави национална извадка. Да, от ще забележите, общини, че отговорите различна възраст, съвпадат хора с работа от тези, и които са доволни, за тези, които нещо се е променило, горе-долу съвпадат с дела от населението, което живее в големите населени места, големите центрове. Ми за съжаление, после за тези, които нищо не се е променило или се е влошило, може да го видите в останалата част, която живее в малките населени места. Горе-долу има съвпадение. Разбира се, може да не е пълна корелацията, защото има и малки населени места, които се управляват добре от ДПС. И там има много добри и европейски проекти, които са изпълнени. Кохезионната политика, европейските фондове не са фондове, те са кохезионна политика, политика на сближаване. Именно за това тази политика трябва да бъде превърната в конкретни инструменти, които сближават и вътрешно в България населените места, а не ги разделят. Защото политиката на разделяне води до отпращане в чужбина. Това много добре го знаем. Не обезлюдяването е най-големия проблем. Обезлюдяването е последствие от това, че няма инвестиции в малките населени места. А колкото до управлението на общините, определено има нужда от един принципно нов подход, където и кметовете на кметства, и малките населени места, това вече е отговор. Моля ви да бъдете вашия кратък. Зрител, трябва да стана част от постоянния механизъм за управление на общините. Не може постоянно да се прехвърля отговорността на общините за все повече проблеми, а ресурса, механизмите и потенциалните решения на тези проблеми да не отиват в тях. Това е много сериозен проблем и там имаме отговорността и като законодател, но естествено огромна отговорност има и изпълнителната власт. Господин Йончев, искахте реплика. Проблема на София всъщност е в това, че тя илюстрира идеално какво се случва през тези 10 години, да речем, в които нещата се подобряват в българските общини. По-добре ли сега София от преди 10 години? Да. Обаче преди 10 години София имаше 3 пъти по-малък бюджет. Днес бюджетът е 3 пъти по-голям
Три пъти по-добре ли е София днес, питаме ние от Народен съюз? Ами не е три пъти по-добре с живота в София. Очевидно по трасето някъде има огромни загуби на средства, огромна непрозрачност, която трябва да бъде решена. Иначе аз слушам господин Зеленогорски, той говори като че ли все още е кмет на Плевен, а не е председател на регионалната комисия в Народното събрание. Точно от това се опитвам да променя. И аз не виждам нищо да се е променило, господин Зеленогорски, от управляващите. Променя се. Нищо не се случва, никакъв тип децентрализация. Основен ще чакаме приоритет. И бюджета тази година, за да видим дали ще основен предложите там някаква децентрализация. Магистрала Хемус, това вече е промяна. Това децентрализация ли? Също е основен приоритет. Ние говорим за общинската децентрализация, за бюджети за общините, за селските кметства. По отношение на общинската децентрализация, точно аз бях човека, който каза, че е категорично необходимо 10% от данък върху доходите на физически лица, от тези 10%, 20% да остават директно в общините. И се противопоставих на идеята да има нов данък, така че благодарение и на реформаторския пази, блок, Боже, да има и тази нов идея данък. За реплика, този нов данък реплика, доцент отпадна. Михайлов. По-скоро едно обобщение на казаното от участниците до сега, до този момент. Виждаме, че колко и важни да са местните избори, колко и важна да е ролята на кмета, на председателя на общинския съвет, на екипите, на местните и свестни хора. Несъмнено ролята на държавната политика или на секторните политики стои над всички тези проблеми. От тази гледна точка смея да твърдя, че АБВ излезе на предизборната права, на финалната права с няколко добре структурирани и развити програми. Програма за финансово обезпечаване състоянието на общините. Да не влизаме в детайли, просто ясно, че няма време. Програма за възстановяване, за възраждане на българското село, нещо, за което ние дори и не говорим в контекста на това, което се чу. Всички те са обвързани с тези политики, които и управляващите мнозинства в парламента трябва, разбира се, да изведат до своя успешен край. Несъмнено имаме визия и програма за развитие на Северо-Западна България, на Сакара, на Странджа, на Родопите. Какво да кажа за Северо-Източна България? Ако от Югозападния район отделим, както господин Зеленогорски каза, София, на фона на усвояването, какво се случва с останалите населени места? Ами ако извадим от Северо-Истока една Варна или едно Русе или един Шумен, целият Северо-Източен регион е на границата на бедността, на границата на унението. Там сме се върнали в Йовковите времена, там живота е спрял. От тази гледна точка и развитието на регионите... Изпряваме, ето ние тук си говорим за София. Изключително важно. Вижте, София е един фокус на това, което се случва в България. Нима няма този сериозен дисбаланс между централната градска част на София и периферната част на София, за която аз твърдя, че живота не се е подобрил. Това олицетворява и състоянието и на България. Така че в перспектива, въпреки че фокуса ни е върху местните избори, редица национални политики, секторни политики биха довели до решението на тези въпроси. Кратка обаче реплика. Само искам да добавя, че тези проблеми, които стояха пред българските общини, в голямата си част вече са решени, ние можем да ги покажем, те могат да се видят. От тук нататък ние продължаваме в следващия мандат да решаваме останалите проблеми. Вътрешнокварталните улици, осветлението и така нататък. Тоест, ние вече няма да говорим кога ще има метро, няма да говорим кога ще има нов тролейбусен парк в Плевен, например, или във Варда. Тоест, ние продължаваме от тук нататък. Кажете, затова, колко населени места са закрити тази година тогава? Затова, с решение на за това съвет. Най-важното нещо, и тук искам да обърна акцент върху този факт. Тук е много важна ролята на кмета, на неговия административен капацитет, на административния капацитет на администрацията, която той ръководи, за да могат заедно със съдействието на българската централна власт тези общини да могат да се развиват в правилната посока. Трябва да ви прекъсна, това е важи и за Видин, остава и за Враца. Много малко време, за да участвате и след следващото допитване в предаването ни. Нека всъщност сега да го видим и можем да продължим разговора. Очаквате ли политическите сили да запазят добрия тон в хода на кампанията? 60,5% са оптимистите. Очакват да запазите добрия тон, не искат може би излишни скандали. 35,4% не очакват добър тон по време на кампанията, малко над 4% са тези без мнение. Господин Ангелов, с караници ли ще мине тази кампания или по-скоро спокойна? Как си я представяте? Наблюдаваме последните години изборите, които се провеждат в България. Общо взето така се вижда, че тези политически страсти, които се вихриха преди години, са намалели и има по-голяма диалогичност и дори в спора се използват факти и обстоятелства,
а не просто да се търси някакво скарване или обтягане на отношенията. Конкретно за ВМРО, с нашите опоненти, ние смятаме да имаме наистина добър тон и да кажем какво предлагаме на хората. Единствено само с ДПС не може да имаме добър тон по никакъв начин, защото смятаме, че те са както на национално ниво, така и на местно ниво, са нещо вредно, опасно за България, което трябва да бъде по някакъв начин изтрито изобщо от политическата карта на българската държава. Това е идеологията на ВМРО и го казвате заради това или имате конкретна причина да го причината кажете? Причината за това е, видяхте какво се случи с провокацията при откриването на кампанията на ДПС, с така турцизирането на една българска песен, която значи много за българите. Видяхте как четох онен ден във вестника, извън се оказа, че в село Дерманци не са били ВМРО или общинския кмет на почитането на войводата Христо Чернопеев, а виждаме в един вестник, национален, снимка, ДПС почетоха паметта на Христо Чернопеев. Тя ги нямаше там изобщо. Те са отишли, накрая сложили се един венец и те един вид са направили мероприятие и са почели дейността на един голям български войвода от ВМРО. Тяхната наглост, безочие, лъжи, които непрекъснато изричат. И това, че те само и единствено следват личните си интереси и обслужват политиката на Ердоган и на тази Турция, която е от последните години, която възвражда така влиянието си, иска да възроди върху териториите на Османската империя. За нас тази партия е антибългарска и тя трябва да бъде изолирана от всички. Трябва да ви прекъсна, имахте повече време. Сега ще дам възможност на всички. Ще дам възможност на всички. Няма как да остана безучастен. Не, няма да остана. Естествено, че няма да останете безучастен. Господин Анастасов, извинявайте. Това да не е програмата за управление на ВМРО в местната власт. Мога ли само, прощавайте, като водещ имам право на това. Имам още един въпрос към господин Ангелов. Да ви помоля обаче за кратък и конкретен отговор. Това, че се явявате на различни места в различна конфигурация и не навсякъде сте с НФСБ, означава ли, че сте скарани с партньорите си в парламента? ВМРО участва в повече от 200 общини в страната на местните избори. В една част от тези общини участваме заедно с НФСБ като Патриотичен фронт. И Съединение, и Пловдив, и Асеновград, но не и Севлиево, и Кресна, и на други места. Но не навсякъде. Колегите от НФСБ взеха решение, че на местните избори ще търсят своя път, защото са друг вид избори. А на национално ниво продължава нашата работа заедно, което се вижда и в парламента. Ако те имат кандидат с по-големи шансове от вашия, вие ще призовете ли вашите симпатизанти да подкрепят техния или ще гласуват по съвест, както се казва? Вижте, моля ви кратък отговор. По места, където има кандидати на едната и на другата партия, естествено, че всяка от тези партии ще работи за своя кандидат. Естествено, че когато се достигне до втори тур, ние ще подкрепим съответно кандидатите на ФСБ и обратно ще търсим от тях подкрепата. Бяхте ясен, благодаря ви. Заповядайте, господин Анастасов. Свършихме вътре коалиционните драми на така наречения Патриотичен фронт, надявам се. Сега директно към въпроса. Да, ДПС ще води толерантна кампания. А дали кампанията ще бъде толерантна, това не зависи само от нас. Ние сме една от многото партии. И видяхме един конкретен пример за истерия от типа на партийната книжка на Стефан Софиянски. Сега аз не мога да разбера господин Ангелов като така наречен патриот. Защо като истински патриот не стана и на ръкопляска на ДПС, ръководство и симпатизантите на ДПС, че пеят песента за Райна Княгиня? Това знаме и тяхно знаме, господин Ангел. Как може така наглост? Това е модерният патриотизъм. Просто се чуда едно падение. Един българин отишъл в турска партия. Не, такова падение. Господин Ангелов, моля ви. Който е изпълнен с трагизъм и драма. Да не разочароваме хората, които 60% казаха, че ще е добър тон. Бедни ми, бедни македонски, защо не умря при градето? Господин Анастасов, само накрая, но и вас ви моля, накрая на този коментар, наистина ви моля да бъдете кратък. Можем ли да кажем със сигурност, с този случай, който пали страстите, кой кого провокира? Както ви казах, ние ще водим една толерантна кампания. Госпожо Чешмеджиева, наистина ви моля, достатъчно говорихме по темата, да не ни ангажирате с разбирането или неразбирането на една или друга група. Не, господин Ангелов, ако обичате, водя предаването аз. Аз не съм експерт по културология. За конкретната тема, за да говоря. Аз не искам но да влизам в детайлите. На тези, препоръчвам говори на тези колеги, за защото тон, повечето да. Са народни представители, които имат съмнение, да прочетат академик Николай Калфан, който навърши 90 години скоро. Той е най-добрият изследовател на българския песенен фолклор. Трябва да ви прекъсна, за мигрещите музикални музики. Крайно време. Крайно време. Изчерпахте времето. Подаването време на библиотека в Народното събрание. Крайно време. Господин Ангелов там да прочете. Господин Ангелов,
и слушах и вас. Има запис, всеки ще види колко време е говорил. Господин Владимиров, за добрия тон. Сега всички ще говорите, спокойно. Добрият тон, надявам се, не изключва градивната критика. Аз като представител на опозиционна партия, не случайно се обръщам към господин Пълнов, не че не ми е симпатичен, напротив, но той е представител на мандатоносителя. Това е основната конструкция в управляващото мнозинство в момента. Забелязва се, че първо конструкцията е нестабилна и второ аз искам така и към ГЕРБ да се обърна съвсем добронамерено, че крайно време е те да осъзнаят, че не са млада партия, че доста дълго време вече са в управлението на България, че трябва да спрат да се оплакват и да хленчат и да мърморят, а действително да представят на България дългосрочни визии в различни посоки. Пред България има редица опасности. Няма време да влизаме в този анализ. Говори в момента за добрия тон. Бедността. На критиката ли ще заложите или по-скоро ще си разказвате аз идеите? Казвам, така разберете въпроса. Мандатоносителя трябва да посочи рецептите за излизане от тези опасности. Да не говорим за външно-политическата опасност с бежанската вълна, която някакси те пак много медийно опаковаха, че разберете ме. Те не са виновни. Не може, излизаме вече от времето. Аз само мога да добавя, че ние като партия за 9 години постигнахме толкова много, че ако продължаваме така 100 години, колкото е партията на господин Владимиров, просто не мога да си представя до къде ще стигнаме. Но само не можах да разбера за коя нестабилна конструкция става въпрос. Вижте, гласуванията в парламента много ясно показва, че между вас има редица противоречия, което се отразява на управлението на България. Между кои нас? Между вас, които сте вътре в управляваща коалиция, която прав сте, че на мен ми е трудно да се ориентирам спрямо гласуванията. Но пак ви казвам, вие вече не сте млада партия, вие трябва да осъзнаете вашата отговорност и действително предоставите визия за развитието на България. Аз смятам, че коалиционното правителство с премиер Бойко Борисов е стабилно и то гарантира стабилитета на страната. Вие много добре си спомняте колко трудно беше постигнато това съгласие и то беше направено национално отговорно, защото в онази ситуация след управлението на Пламен Орешарски и пред всичките проблеми, които има не само в региона, но и в Европа, не съставането на правителство, това щеше да бъде пагубно за страната. Прекъсвам ви, господин Чуков, за добрия тон и за хода на кампанията говорим. Очаквате ли да няма, как да кажа, да няма безсмислени скандали по време на тази кампания? Разбира се, че не трябва да има такива скандали, трябва да се налагат тези, както казах и в началото. Трябва да се гласува за идея. Но когато казваш истината, тогава винаги си прав. Дали тази истина предизвиква скандал? Е друг въпрос. Много хора не харесват да им се казва истината в очите. А истината каква е? Истината е, че българите, да, всеки гледа телевизия, вижда как е в други държави, в други общини, в други населени места. Така ли е в България? Еми всички знаем, че не е така. Щом не е така, ама айде да направим да бъде така. Сега от БСП колегите говорят за демография, за бедност. Еми има ваши кметове, които управляват вече сигурно 4-5 мандат. Колегата Зеленогорски 3 мандата е изкарал. Променят ли се нещата по този начин? Не, не се променят. Стоим и чакаме еврофондове. Еми те еврофондове, какво? Половината се открадват още докато стигнат до общината. Повечето случаи е така. Защо, например, не си отворим очите и за други посоки? Защо, например, не така еретичната мисъл, например, ами от Русия да дойде да инвестира някой тук? А, ние им налагаме санкции на тях. Защо да бъде така? Ами не трябва да бъде така. Трябва да се търсят пътища навсякъде. Света е голям, както се казва, спасение е дебне отвсякъде. На тези неща трябва да се залага, на тези истини. Сега всичките клишета, които се говорят, че трябва да е кмет от ГЕРБ, понеже правителството е от ГЕРБ. Ами то тогава да дадем цялата власт на ГЕРБ и да си ходим по къщите останалите партии, така ли? Да няма други мнения, други тези. Ние от Атака сме категорично против това. И тук виждам и ДПС, така внимателно, извинете, ВМРО, внимателно са слушали през годините какво говорим за ДПС. Сега го казват. Добре, правилно, трябва да се развива ВМРО тази е много преди Атака, нали? Не, да, моля ви, да не влизаме наистина в екзистенциални за политически сили, скоро нямаме време. Ще напълни ли хладилника тази теза, която ВМРО сега използва предизборно така скачени съдове с ДПС? Няма да напълни хладилника на обикновения избирател. А ние искаме точно това да се случи, защото проблема е огромен, разберете. И този проблем трябва да се разрешава на ниво местна власт, на ниво български парламент. По всякакъв начин трябва да се работи в тази посока. Благодаря ви, господин Йончев. Партиите от Народен съюз са партии на добрия тон и затова някои вече не са сред нас в нашия състав.
Така че ние изключително много държим на това. В същото време политическия спор ще продължи да бъде воден във всяка една българска община и ние държим също на това. И ще стигнем до истината за това какво се случва във всяка една българска община. Ще извадим наяве и ще извадим наяве и решенията. Това е нашата сила, за това се бори Народен съюз в повече от 200 български общини и няма да се откажем от тази си цел. Разбира се, кампанията ще бъде тежка, ще има нападки, ще станем и ние жертви на нападки. Това не ни плаши, за това участваме в избори. Благодаря ви, господин Михайлов. Добрият тон е характеристика на политиката и на политиците на АБВ. И в това се убедили всички присъстващи, и представителите в парламента, също така и нашия представител в изпълнителната власт, вице-премиера и министър на труда и социалната политика, господин Ивайло Калфин. Носители на добрия тон са всички наши кандидати. 180 кандидати издигнати като партийни кандидати на АБВ, 40 кандидати независими, подкрепени от АБВ, и около 40 коалиции, в които АБВ участва предимно в левия и в левоцентристския спектър. Това е бил един от основните принципи. Коректност, добър тон, образование, професионализъм и експертност. Заедно с политиките, които АБВ изважда, политиките, които представя, политиките, които налага и утвърждава, това е доказателство за това, че АБВ е предсказуема, предвидима, толерантна, коректна партия. Партия, която и в бъдеще ще продължи да се налага в политическия живот на България като коректната партия. Благодаря ви, господин Зеленогорски. Позитивна кампания. Ние винаги сме залагали на позитивната кампания и на истинските решения. Убеден съм, че Реформаторския блок може да даде тези истински решения. Ние участваме в тези избори в почти всички български общини. Искам обаче да кажа нещо за стабилността на правителството. Уверявам ви, че правителството е стабилно и ще остане стабилно. И тези, които си правят дребни политически игрички, очаквайки да се стигне до предсрочни парламентарни избори, нека си помислят какво означава това за България. При едни извънредни избори в Гърция, в Турция, Ислямска държава, проблеми в Македония, Украина, бежанската криза. Представете ли се какво означава точно в този момент държавата да остане без стабилно правителство? Това означава липса на политическа стабилност, на финансова и на икономическа стабилност. Аз не мисля, че хората в България искат това. Затова съм много изненадан от игрички тип. Няма да се регистрираме в парламента, за да изгубим още един ден и да не би да свършим нещо полезно за държавата. Аз това не го разбирам и може би колегите от БСП и от ДПС трябва да ми обяснят какво точно направиха днес и защо на всяка цена настояваха днес да не се свърши нищо за България, която очаква истинските решения. Само една реплика. Ама днес, реплика наистина трябва да се движи в регламент. Споменах, вие тихомълком, без голям, сериозен обществен дебат, щяхте да направите такива промени в нашето образование, за които последствията щяха да са необратими след време. Тук въпросът е за местните избори. Не може да вкарваме в част изречение. Господин Зеленогорски, аз разбирам, но защото вие се занимавате едновременно с парламентарната си дейност, обаче фокуса трябва да са местните избори. Местните избори, едно изречение само. Ще видите сега местните избори, то може да го видим. Как доказват определени неща? В София тук, на жълтите павета, управляват заедно, обичат се. Обаче, когато отидат по места на изборите, обясняват ГЕРБ колко финални е резултати. Айде да преценят. Финални резултати, господин Чуколов, пазете си едно изречение, ви остана за финал. Очаквате ли предизборната кампания да помогне на избирателите да решат за кого да гласуват? Виждате резултатите преди началото на дискусията и промяната на нагласите след края на нашия разговор. Да, 54% от запитаните в началото на дискусията са смятали, че кампанията ще помогне на избирателите. Спаднал е този процент почти с 3%. Малко се е увеличил броя на хората, 3,4%, които не могат да бъдат категорични дали кампанията ще даде отговор на хората за кого да гласуват. Варианта е, че са го взели преди това или пък още се чудят какво ще видят. Господин Ангелов, това са наистина минути за всички вас, но по изречение от всеки от вас, финално, предизборно, като представител на ВМРО за тези избори. Лошото е не това, което се показва на тези данни, а лошото е, че голяма част от българите не излизат да гласуват. Това са именно тези хора, могат със своя вот да променят нещата и в общината, и в държавата, и това, което не им харесва да го променят. Така че ние от ВМРО призоваваме наистина всички българи на тези избори да излязат като граждани и да гласуват, за да покажат на всички политици
и на тези, които купуват гласове, и на тези, които мачкат като феодали по места, че българският народ не е сломен и може да се бори дори и с гласа си. Благодаря ви. Господин Анастасов. Да, госпожо Чешмеджиева. Реплик, изречение за финал. Не, изречение по-скоро. Ние вярваме, че предизборната кампания наистина ще повлияе на хората там, където има ясна програма. Но тази вечер видяхме още един важен отговор. Толерантността и хармонията са основата на успешната местна власт. Ксенофобията, противопоставянето са проблем за изпълнителната власт. Трябва да бъдем много внимателни, да не станат проблем и за местната власт. Защото кмета, който има много особено мнение, много обича да разделя и противопоставя, ще бъде проблем за собствените граждани. Благодаря. Българските граждани имат нужда от биологични, уравновесени и толерантни кметове. Ще Господин ги намерят Владимиров. В лицето на кандидати на ДПС. Посланието на БСП. Посланието на БСП, последните години, изборите, хората се люшкат обикновено на емоции и гледат лъскавата опаковка. Надявам се този път да избират според съдържанието. БСП има какво да предложи. Благодаря. Господин Пълнов, изречение за финал. Нека видимите резултати за българските общини, видимите резултати за България да продължат. А там, където това все още не се е случило, смятам, че е време това нещо да се случи. Благодаря ви. Господин Чуколов. Обръщам се към българските избиратели да се дадат сметка, че живеем в България и трябва да променим тази България, защото това е нашата родина. Това ще почне сега на тези избори, на общинско ниво, трябва да се случи на национално ниво. И моят призив към вас е гласувайте за партия Атака, защото знаете Атака, познавате я от 10 години, устояваме на всичко и се борим за това, което смятаме за правилно. А това е България. Благодаря ви, Румен Йончев. Местните избори са изключително важни за нас, защото са най-близките избори до народа. И ние като Народен съюз ще дадем на хората възможност да гласуват за себе си този път. Убедени сме, че те ще го направят. Ще направим всичко възможно за това. Иначе ще покажем, че обединени в коалиция, ние Народен съюз успяваме и можем повече. Доцент Михайлов, заповядайте изречение за финал. АБВ е алтернатива на статуквото и АБВ е начало на българското възраждане. Убедени сме, че до края на кампанията всички български граждани ще се убедят в предимствата и качествата на нашите кандидати и на нашите политики и ще постигнем успех в името на всички български граждани, не само на партия. Благодаря ви, господин Зеленогорски. Честните местни избори означават ефективна демокрация. В този смисъл аз се надявам тези избори да бъдат честни. А иначе кандидатите на реформаторския блок са почтени хора с необходимото образование и професионализъм и могат да дадат добрите решения за българските общини. Благодаря на всички ви за участието в тази дискусия. Благодаря ви и на вас, че бяхте с референдум. Останете с БНТ. Приятна вечер!